както е договора с районна централа и община Пловдив, към 15 години ще бъдем готови. Какво остава да се направи? Еми, към този етап вече завършваме всички такива финални покрития и предполагаеми покрития не, но затваряме табани, всички комуникации са завършени, климатични инсталации са завършени, електроинсталации, силотокови, слаботокови инсталации, всички мокри процеси вече са готови. Минаваме към винилови настилки, предисвания, завършване на гипсокартоните и обзавеждане на лампи, ключове, контакти, видеокамери и всички такива неща, които правят един обект завършени в детайлите.